Аз съм Борис Кръстев, на 17 години игра за Локомотив София. Как се запали по футбола? Знаем, че всички деца в България обичат този спорт. При тебе имаше ли някакъв по-специален момент? Ами, като малък постоянно с баща ми, където и да ходя, взимах топка с себе си. И играхме с него и винаги, когато го гледах как играе, се запалих по футбола. И на 5 годишен възраст започнах да тренирам в Локомотив София. Тук много ми харесва, имам много приятели, справяме се добре. Какво е необикновеното на Локомотив? Има ли някаква специална семейна традиция или просто заради обстоятелствата това стана твоя тим? Дядо ми е фен на Локомотив още от 70-те години и общо взето той ме запали по Локомотив София и заради него се записах тук. Спомена, че с баща ти са първите ти футболни спомени. Подкрепя ли те той и другите хора от семейството ти? Още от малък ме взимаше от детската градина от училище и ме водеше всеки ден да тренирам. Гледаше тренировките и след това ме взимаше и много благодаря за подкрепата от него и от семейството ми като цяло. Как се чувстваш в Локомотив? Харесват ли ти условията, съотборниците, треньорите? Да, много ми харесват. Много са ми помогнали треньорите в Локомотив и Юлиан Петков, с който съм вече от 7-8 години и последната година се преместих при Виктор Михайлов в 2004-та. Много са ми помогнали. Каква е ролята на треньорите в вашето израстване като футболисти на терена? Колко важна е тяхната подкрепа за това да се развивате на терена и извън терена като личности в живота? Особено Юлиан Петков, освен че в рана детска възраст ни е научил много неща, с които, върху които сега градим. И извън терена наистина много ми е помагал. Как искаш да протече развитието ти като футболист? Предполагам, че първо тук в настоящия ти отбор Локомотив. Ами да, както аз, така и моите съотборници в момента тренираме много здраво, за да влезем в мъжкия отбор и мисля, че това е цел на всяко едно дете на нашата възраст, което тренира футбол. А след това предполагам, че искаш да се развиеш и в чужбина. Знаем, че всички момчета искат да играят и навън. Ами да, разбира се. Това би било страхотно. И ще работя върху това. Имаш ли любим отбор извън България? Да, Челси. Защо? С какво те спечели този тим? Ами още през 2012, когато спечелиха Шампионска лига. И особено Франк Лампард и Диде Дрогба и Джон Тери. Те ме запалиха по футбола. Легендите на Локомотив, Никола Котков, Начко Михайлов. Тук разказват ли се още истории за тях? Жив ли още техният локомотивски дух? Да, жив е и наистина са като идоли за нас. За нас чест да играем за този клуб, заради такива легенди като тях. И на времето дядо ми много ми е разказал за тях, когато ги гледал в Европа тук през 70-80-те. И много ми е разказал за тях и съм горд, че играя за този клуб в момента. Каза за чуждите футболисти, които харесваш, споменахме и легендите на Локомотив. А има ли някой български футболист, който доскоро се е състезавал или в момента продължава да играе, на когото искаш да подражаваш? Димитър Илиев. Наистина той в момента е лидера на националния отбор и много харесвам като играч. Националният отбор на България, предполагам, също е цел пред теб. Ами да, така е. И всеки един мой съотборник и аз, разбира се, бихме се зарадвали, ако бъдем повикани да играем за национални отбори за бъдеще и за мъжкия мъже. Каква е връзката ви с останалите момчета тук? Имате ли общи теми на разговор и на игрището и извън него? Да, освен с футбола излизаме, нали, в свободното си време, играем видеоигри много рядко, също ходя на фитнес. Следиш ли други спортове освен футбола? Тенис на корт. Заради Григор Димитров. Какво искаш да си пожелаеш за себе си като футболист? Какво искаш да те съпътства в кариерата ти? Ами да съм все така запален по футбола и се надявам да постигна успехи с това начинание. А за Локомотив София като отбор, сега тимът е много близо до това да се завърне в елита на българския футбол. Бих се зарадвал много, ако влезна, защото това дава и на нас възможности. И да идваме да ги гледаме и да си мечтаем, нали, да влезем и ние в този отбор, би било много добре.